Той има сигурно много зрители, но е малко времето и е припряно някакси. Припряно е. Разбирам, друг път имаме повече време, но понеже тази вечер отделихме доста време за репетиране, за така определене на звука с нашия тон режисьор и затова малко така е по-малко времето за пеене, за свирене. Имаме ли друг зрител в момента? Ало? Да, заповядайте, госпожо, слушам ви. Ало? Да, слушам ви, говорете. Да. Говорете, слушам ви. Искам... Ало? Да. Професоре? Да. Искам да поздравя Банко. Да. Изпълнителя. Банков. Благодаря. Ало? Да. Ало, искам да поздравя Банко Банков. Ало? Да. Ало? Слушам ви. Ало? Слушаме ви, говорете. Искам да поздравя Банко Банков. Добре, чухме, 3 пъти го казахте, само него ли ще поздравите? Така. Само него, защото той ми е комшия. Така. Така, съсед бяхме заедно, живеехме с него. Така. Значи, ако е съсед, браво. Ако не е съсед, нищо. Добре, благодаря ви, госпожа. Бъдете жива и здрава, следващия зрител. Изложихте се, госпожа. Приемам си. Зачетахте така. Банко заслужава комплимент, ама сега, защото ви бил комшия. Приемам го към цялата група и към моите колеги. Да, първо тук състав цял пее. Всеки има своя принос и второ така по комшийска линия, както карат много от нашите депутати и министри. Някой път пък някои комшии, да, респективно комшийки са останали с някои по-добри впечатления, вероятно. Да. Ние оставяме само добри впечатления. Тая комшийка малко се изложи. Следващата комшийка, ако обичате. Да. Слушам ви, здравейте. Добър вечер. Здравейте, господине. Аз се казвам Радослав Георгиев и съм от Варна. Да, господин Георгиев, слушаме ви. Искам да ви поздравя за вашето прекрасно предаване. Благодаря ви. И... Ало? Да, слушам. Ало? Слушам. Обаждам се, преди 1 час сте ми се обаждали, звъннали сте ми затворили. Ако можеш някъде да се срещнем. Преди 1 час ми звъннахте и ми затворихте от този номер. Да. Добре, благодаря, господине. Извинявайте, бъдете жив и здрав. Следващия зрител, моля. По-бързичко, ако обича зрителя, по-пъргавичко така, защото много вече напредна временцето. Има ли зрител в момента? Желаеш да се обади? Чувам дишането, искам да чуя гласа. Чувам дишането в телефона, искам да чуя гласа. Освен ако БТК пак не направи някоя инфекция, това е в нейн стил. Доста често. Здравейте! Имаме ли зрител? Илия Аврамов, Петрич. Така, слушам ви, господин Аврамов.